Ето така лапат кучетата. Вечерят. В момента тук са 2, 4, 6, 8, 9 бройки. Имаме още 5 в онези клетки там. И още 2 в къщи и 5 наши в къщи. Сега правят рокада. Ето. Забелязвате как вечерята е динамична. Не просто статична, а динамична. Ето. Виждате как играчите си сменят местата. И пак всички купи са заети. Имаме първи играч, който се отказва от играта. Там имаме втори. Но той по-вероятно е свършил манджата. Това е Триша. Това е Хепи. Това е Мами. Това е София. Това е Чейни, който се е свършил манджата. Там това е Джери. Триша. До нея Джони, скрит зад нея, и Роби. Джони не си дава манджата. Сега ще разпределим малко блага. Разпределение на благата. Като виждате блага, разпределяме ги. Опа, тук малко Чейни. Този днеска за първи Чейни за първи път се храни с други кучета. Още не е научил правилата както трябва. Не. Излагате ме, бе, кучета. Хей, маймуни такива. Още малко разпределение на блага. Чейни. Тук. Каква София? Наяди ли се? Случват се понякога такива скарвания. Но всичко е добре, когато завършва добре. София яде доста стабилно. Чейни! Маймуно! Взеха ти клетката, иначе щях да те...